Когато Дева Мария навършва 3 години, родителите й Йоаким и Анна изпълнили обещанието, което дали пред Бог и я завели в Йерусалимския храм. Там тя била въведена в най-святото място в храма. За историята на Дева Мария малките възпитаници от средно училище Христо Ботев научиха лично от врачанския митрополит Григорий. Той поздрави всички с празника и им пожела здраве в семействата. Желавам всички да живеете щастливо, свободно, добре в своите семейства. Благопожелавам на всички вас да бъдете въвеждани в храма Господен от вашите родители. Децата от своя страна под формата на стихове и песни показаха своите знания за деня на християнското семейство. Майката е човекът, който ще те хване за ръка и ще те въведе в големия свят. Това е бащата, първият урок, първото наставление, първото рамо, на което да се облегнеш. Учениците от началния етап в средно училище Христо Ботев, които изучават вече религия, споделиха колко е полезен учебния предмет. Оттам научих за празниците, за Бог. За Бог, за Дева Мария. Днес е много важен ден и е хубаво да отидем на църква да запалим свещичка. Моето семейство, това е тази, това съм аз, това е сестра ми, това е майка ми. Защото е най-важно. Да са здрави семействата им, това си пожелаха малките възпитаници на учебното заведение. Живи и здрави. Само хубави неща да им се случат. Се така усмихнати и добри. Да имат много хубави дни, да нямат да им се случат лоши моменти.